Животът съществува в екстремни условия, но има своите ограничения. Казвам се Щефи Луц, изследовател на National Geographic и биолог. Ледниците се топят с тревожна скорост и трябва да разберем защо. Вярвам, че някои от най-малките организми могат да отговорят на големите въпроси за климатичните промени. Проучването на способите им за оцеляване ще ни помогне да разберем какво се случва с планетата ни. Благодарна съм на National Geographic, че финансира експедициите ми до най-екстремните кътчета на Земята. Планетата ни е безценна и се стремя да я защитя.